Здравейте, настоящи и бъдещи електромобилисти! Намираме се в Болония, един от едва 4-те италиански града, в които компанията Enel организира тест-драйв на електрическите Smart Renault и Nissan. И тъй като машинката за усмивки Renault Twizy вече радва малки и големи народното автоизложение, а Smart не е новост, интересът съвсем естествено е насочен към новото Renault Zoe и Nissan Leaf. Да ги видим, Nissan Leaf най-после на живо. Трябва ли да пътуваме до чужбина, за да се домогнем до нещо излязло на пазара 2010 година, господа от Nissan България? Още повече, че за 2013 моделът е с редица подобрения. Намалено тегло, удължен пробег, по-ефективна система за отопление и стандартното зареждане е смъкнато от предишните 8 на едва 4 часа. 110 коня, 280 нютона. Размер семейен автомобил и нещо, в което не се съмняваме, но все пак да проверим. Човек с нормален ръст е 1,80, напълно доволно, има около 15-20 см над мен. Удобно, високо положение, плюшен салон. Ще видим багажника. ...370 литра. То благодарение на това, че батерията е в пода. Върши работа. Allora, freno Така. e accensione. Спирачки, акселератор, да. Il sinistro non lo usi, cioè nel senso così, quando prendi il freno accendi col pulsante. Когато държим спирачка, интересно, че спирачният педал потъва додолу. Стартираме. И разбира се, приятният звук. Ok. И така, климатикът работи отново, приятно, ходно. Волана, това, което интересува много хора, без абсолютно никакви усилия на място. Абсолютно никакви усилия. Таблото го виждаме, футуристично, познато. Така, andiamo. Frena a mano, Ръчна спирачка. spingi giù per disattivarlo. In questo modo sei nella modalità parcheggio, parking. Poi hai Така, retro. за паркиране, камера задно виждане. Независимо, че видимостта отзад също е до известна степен ограничена, нямаме никакъв проблем паркиране на градска среда с тази камера. Но за мъжете този габарит по принцип не е проблем, така или иначе. Se lasci piano piano il freno inizia ad andare indietro. Ако Vada solo. леко отпусна педала на спирачката и задвижиме на заден. Така. Ok. Окей. Ok. Se devi, Allora? adesso dobbiamo girarci e uscire di qua, guarda. Quindi così drive. Включваме на преден. Да видим способността за заводи, защото много близко пред нас е. Отпускам. Белия левец се понася абсолютно недоловимо, както виждаме, аз не съм свикнал с спирачката. Така. Forse possiamo un po' dire Facciamo, sì. in avanti. Avanti? Basta. Così. Lo vedi qua? Индикация за задна. Не съм свикнал, спирачката е изключително чувствителна. Абсолютно милиметрична точност на движение. И напред и назад. Невероятно. Финно. Di qua. Siamo pronti? Sì, possiamo andare. Da qua. Sì, sì. Giriamo a sinistra lì, insomma, di fianco all'autobus. Alla sinistra? Di fianco all'autobus? Sì. Ma dobbiamo fare questa linea? Sì, quella via Oh. lì, di là. Stai pure di Sì, sì, sì. Е изключително гладко, изключително приятно. Интересно, че при отпускане на газта нямаме някакво натрапващо се забавяне. Дори при движение с ниска скорост трябва да натисне спирачката, за да доведем автомобила до пълен покой. Allora, con l'accelerazione della sinistra. Non siamo noi? Типичните нервни италиански шофьори винаги би биткат, защо? Mi spiace per parlare in brugru, ma c'è molto interesse per questa macchina sì in Bulgaria, perché non si vende ancora in Bulgaria. Ma
cioè, è importante anche il comune, cioè lo Stato, il comune comunque Sì, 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 sì. perché devono installare. Esattamente, ma abbiamo posti per caricare Sì? tantissimi, anche posti per caricare con energia solare, Ah, stazioni solari. però non c'è la macchina. Non c'è questo modello. Ah, non c'è questo. Esattamente, sì. Siamo noi. Vai. Автобус Си, l'autobus е директор. си. Отпускам, се движим почти по инерция. Много леко докосване, така. A diritto? Sì, sì, dritto. Quanto vi serve farlo lungo il giro? Sì, Cioè, se volete facciamo o il giro corto o il giro lungo. Sì, possiamo un po' più lungo. Ok. Залепва моментално. И за човек, който не е свикнал с спирачките, mi dispiace ma non sono acostumbrato. Ok. Questo. Io di solito guido solo col destro, però non so se è comodo o no. No, Comodo così? mi è comodo così, ma è molto sensitivo, non Sì, so sì, come si... Prendersi un po' la mano. Molto sensitivo. Никакви усилия за педалите. Просто на два пъти залепям нашия колега за колана, защото натискам рязко спирачката. Изключително добра видимост. Изключително приятно управление. Носи се като бял лебед. Моментално опъва. Моментално. Просто моментално ускорение. Управлението също много чувствително. Кара ниска скорост, веднага леко отклонение дава отговор в предницата. Изключително приятно ми е да се возя тук, изключително приятно. Не мога да усетя разлика между реген и фрикционни спирачки. Автомобила спира много стабилно, много сигурно. Инженерите явно добре са се погрижили за настройката. Не очаквах такова поведение. Come regione Може да спреш тук. a 130 colonnine su 250 italiane. E quindi è una delle regioni che più si sta interessando al problema. Guarda, qua sulla rotonda giriamo indietro e torniamo. Su questo? Sì, quindi se riesci ad andare a sinistra. Allora girano a sinistra. Dopo lei? Sì, esattamente. Via, via, giro. Ascolta. Qua? Sì. По навик търся съединител изключен от скорост. Ми се струва, че нещо не е наред. Другият е зад нас. Голям плюс при тези коли. Може да си стоиш в климатизирано купе до едно денонощие, носи достатъчно енергия на борда, или да слушаш, да правиш една нощ дискотека или подвижно кино, изобщо подвижна станция за забавление, всичко това. Когато отпусна в покой спирачката, има много леко потегляне, като много... Да вярвам с петаря? Sì. И няма нужда да... Тук в момента се борави само с един педал. Придържам леко спирачка и нищо друго не пипам. При отпускане колата потегля сама.
Anche? Anche lì sì, tanto andiamo dritto. Spera un po'. Много внезапно ускорете. Снимаш ли? Не дава да я пипнеш, както се казва. Жалко, че хващаме напротив. Ето. Вижте за какво става въпрос. Пар екселанс. Никакъв проблем в града. И съм напълно сигурен, че извън него също. Semaforo a destra. А questo è semaforo? Sì. Diritto qua. Sì. Così ecco. Sì. Ma accelera leggermente. A sinistra. Alla sinistra qua? Sì, sì, qua. Perché purtroppo io, essendo DE nell'energia, cioè noi sponsorizziamo l'energia elettrica Sì. e le ricariche, là a sinistra, dove gira la macchina. Non sappiamo purtroppo niente sulle macchine, cioè sulle caratteristiche principali delle macchine. Ancora è eco o Sì, è normale? Con le leggi... Possiamo farlo normale? Sì. Vai. При превключване между еко и нормален режим, между другото направим впечатление, че в еко режим ускорението като че ли е същото, но има осъзнавам разлика при самото превключване, колата леко дръпва. Comunque noi domani ci siamo, se voi volete venire a provare la zona. На Зои sarà ottimo. E lì Сега да видим c'è по anche неравностите. nel computerino di bordo tutti i Da qua? recuperi. Sì, qua a destra, scusami. Nel computerino tutti i recuperi, i livelli, cose così, puoi filmare anche il computerino magari. На неравностите е много приятно. Да. Dritto qua, entriamo Sì. qua dentro. Infatti. Grazie mille a te. Niente, figurati. E per la pazienza Ma anche. di cosa? Perché non ti sentono. Come è Il clacson? il clacson, sì? Sì. Come? Da qua? Sì. Ah, Ok. fermiamo qua? Sì, sì. Poi la metto a posto io. Qua. Perfetto. Sì, sì. Prendo la mano. Allora, ръчна спирачка. Si attiva. Così. L'hai disattivato. Con i fremi. Esatto. Così attivato. Rosso. Attivato. Известно забавяне при натискане на бутона за включване на ръчна спирачка. Con i fremi. Per parcheggiare, pulsante. Натискаме паркинг. Светва индикацията. Посямо. Sì, sì. За съжаление, всяко хубаво нещо свършва. Ако личният ми автомобил беше този, щях да му правя тест драйв всеки ден, независимо да има причина или не.